на нашите прекрасни песни, хубостта на нашия хубав край. На това са песни на един прочут наш гралски певец Станчо Стоилов, той от село Копаница, от, да кажем, по-старата генерация певци, който съвсем сърдечно, съвсем бащински и приятелски ми подари тези песни с заръката да ги пазя, да ги съхраня и да ги изпея с нов глас. И стилна певица, прекрасна, това мога да кажа. Прекрасната вечер, която ни поднесе. Благодаря ви от сърце, благодаря ви, че бяхте част от нея. Благодаря ви, че вашето присъствие мен много безкрайно зарадвахте. Това ли е всъщност то, гралската хубост? Това е то, хубостта на нашите прекрасни песни, хубостта на нашия хубав край, хубостта на всички тези хубави хора, които изпълниха цялата зала с прекрасни емоции, хубостта на всичко граловско, прекрасно около нас. Чут наш гралски певец Станчо Стоилов, той от село Копаница, от, да кажем, по-старата генерация певци, който съвсем сърдечно, съвсем бащински и приятелски ми подари тези песни с заръката да ги пазя, да ги съхраня и да ги изпея с нов глас. Имаме безкрайно красиви песни, които все още чакат да бъдат изпяти и чути, така че насладете им се на този прекрасен хубав фолклор наш. Модерно,
новаторски. Кой се погрижи за това? За това се погрижи един от музикантите, който видяхте току-що, Костадин Генчев се нарича, кавалджията от всички тези музиканти, един прекрасен, талантлив, невероятен човек. И всички тези прекрасни хора, които ми помогнаха за реализацията на всичко това се е. Аз съм един щастлив човек, искам да ви кажа. Аз съм един щастлив човек след тази хубава, прекрасна вечер. Какво те срещна с нея? Как се събрахте? Познаваме се от дълго време, още докато бях ученичка в музикалното училище. Тайничко бягах от часовете, да на мама да не слуша. Бягах от часовете, за да ги слушам и за да им се наслаждавам. Голяма част от тях са музиканти от Оркестъра за народна музика при Националното радио. Така че ходех на техни репетиции, учех се от тях, от всеки един от тях. Пеехме заедно в почивките и се наслаждавах на майсторлъка им, от тях много взех. И в последствие станахме и колеги, за което за мен е голямо удоволствие и чест. Прекрасна. Това мога да кажа. Прекрасен, позитивен и много талантлив човек, а на талантливите винаги трябва да се помогне. И летящия старт е особено важен за Валерия, така че смятам, че той е такъв и ние се радваме и пожелаваме много успехи. Да бъде все така усмихната, да продължава да реализира мечтите си. Вижте, погледнете за какъв човек става въпрос. Усмихнат, позитивен, талантлив, хубав, млад. Само напред и това е. Ние сме с нея, ще помагаме и така.
нашите прекрасни песни, хубостта на нашия хубав край. На това са песни на един прочут наш гралски певец Станчо Стоилов, той от село Копаница, от, да кажем, по-старата генерация певци, който съвсем сърдечно, съвсем бащински и приятелски ми подари тези песни с заръката да ги пазя, да ги съхраня и да ги изпея с нов глас. И стилна певица, прекрасна, това мога да кажа. Популярните. Майчица мила. А който от пет искам да го изчакаш? Благодаря ти от сърце. Благодаря ти от сърце. Те не могат да свършат цветята и прекрасните пожелания. И всичко това. И още и колко хора това. Те чакат. Наистина просто си щастлив е прекрасно. Човек. Аз съм най-щастливият човек на света. Благодаря на всички тези хора и благодаря на Господ, че ми даде това щастие. Огромно. Благодаря. Гралската песен не е сред най-популярните в България, обаче пък ти я изпълняваш така толкова ефектно и толкова атрактивно, че наистина на човек му се иска да я слуша. Защо всъщност реши да пееш точно гралска музика? Надявам се точно така да е и така да съм успяла да я предам. Благодаря ви. Това е моята песен. Това е песента на този край, в който съм израснала. Аз пея и различни други песни от други райони и от други области, но силата ми е тук в Гралово и надявам се това да го доказвам. Това е най-хубавата песен за мен, защото е в кръвта ми, защото граловския ритъм тече във вените ми и подскача в хороб. Колко песни си събрала в него? Кои са те? Популярни ли са? Нови да. ли са? Това са 13 песни граловски, които част от тях, може би, други слушатели са слушали, са чували в радиото в БНР, може би там са ги чували, но по-голяма част от тях не са записвани и сега се чуват за първи път с моето име и съм безкрайно щастлива, защото са един букет от прекрасни песни, просто наистина прекрасни. Надявам се да са ви харесали и на вас. Мъничка, вече да следим всички творческия ти път, вече си голяма наистина утвърдена певица. Кажи ми, на къде е отправен погледът ти сега? Сега, към нови и нови цели. Майка ми, народната певица Верка Момчилова, ме е научила, че стремежът към непостижимо толкова може да постигна. Непрекъснато човек да работи, да се развива, да се труди. Това е най-важният урок, който съм научила от нея и благодаря безкрайно, защото всичко това нямаше да бъде осъществено без нея, без нейната подкрепа, без нейните уроци и цял живот огромно едно приятелство и подкрепа. Чудесна ми спрека, казваш. И тя е една щастлива майка.
Ами мисля, че е така. На няколко пъти видях сълзи в очите и точно от тези хубави поздравления и аплаузите на хората дават най-голямата увереност, че може би това, което правим е хубаво. Така че съм безкрайно благодарна и щастлива. Ти ли си най-щастливата майка? Да, абсолютно, Аня. Аз съм най-щастливата майка. Не знаю, може би един от дните, когато съм била най-щастлива, това е било, когато тя се е родила. И може би днешния ден е един от най-щастливите. Дай Боже много. Всеки. Дай Боже. Пожелавам го на всички. Страхотно, имаме много приятели. Разкажи ни малко за това как стигнахте до тук. Как подготвихте този албум? Знам, че е било с твоя... Ами, 2 години и половина мисля, че правихме записите. Значи Станчо Стоилов, този, който и даде песните, той си я хареса как тя пее и тя ходеше непрекъснато при него и винаги пееха заедно, връща се вкъщи и казва: ето, чуй сега каква песен аз ще направя. И така постепенно станаха 13 песни, но ако не беше Антон Костадинов и Диана Костадинова за финансовата им подкрепа, просто нямаше да се осъществи. Нямаше. Толкова много хора дойдоха те вече, толкова много хора застанаха до нея на сцената. Да. Виждам много нейни приятели, мои приятели, мои колеги. Хора, които не ги виждам често, но сега са разбрали и останаха до края, въпреки че бяха първостоящи и останаха до края. Това е много. Искам да благодаря на много скъпи за мен хора. Това са моите кръстници. Диана и Антон Костадинови. Това са едни прекрасни хора от нашия край, които ме подкрепят безкрайно много с помощта си, с подкрепата си. Те са до мен, те са моите духовни родители. Благодаря ви. Хубостта на нашите прекрасни песни, хубостта на нашия хубав край. На това са песни на един прочут наш графски певец Станчо Стоилов, той от село Копаница, от, да кажем, по-старата генерация певци, който съвсем сърдечно, съвсем бащински и приятелски ми подари тези песни с заръката да ги пазя, да ги съхраня и да ги изпея с нов глас. Стилна певица, прекрасна. Това мога да кажа. Този албум, твоята песен? Искам да стигне до и до мало, и до голямо. Народната ни музика трябва да се съхрани, трябва да се запази. Надявам се да слушаме все повече и повече такава хубава музика, защото тя е тази, която тече в вените ни. Не чуждата, не тази, на която штракаме само с пръсти. Това е хубавата музика, която ни възпитава, която, ако щете, ни лекува и ни прави щастливи.
това е нашата музика, граовската и хубавата българска народна музика. Нашите прекрасни песни, хубостта на нашия хубав край, на това са песни на един прочут наш граовски певец Станчо Стоилов, той от село Копаница, от, да кажем, по-старата генерация певци, който съвсем сърдечно, съвсем бащински и приятелски ми подари тези песни с заръката да ги пазя, да ги съхраня и да ги изпея с нов глас. И стилна певица, прекрасна, това мога да кажа.